много изненадващо подгряване. Благодаря за идеята, защото до сега не съм се качвал на сцена след рок-група. Ще звуча, вероятно, малко по-спокойно от тях, най-малкото. Обаче сега, докато роби във Фейсбук, докато те свириха момчетата с момичето, прочетах, че всъщност учени са установили, че рок, метала, музиката е супер здравословна. Което означава, че ние имаме един добър стимул днес след тези няколко рок парчета. Много се колебая как да остане, тъй като записа един ден ще бъде някъде в YouTube или където иде. И много се колебая как да остане този ден и как да се запомни така, че който от вас или някой друг след това гледа това видео, не разбере точно за кой ден е ставало дума. И днес има две много важни събития в света, които не са политически. Не са двамата корейски президенти, че се срещнали, не е Макрон в Вашингтон, не е Меркел в Вашингтон, но две събития, които според мен са хиперважни и показват, че може. В крайна сметка може. Едното е, че създателя и главният изпълнителен директор на Амазон, Джеф Безос, забрани PowerPoint в офисите на Амазон. Това нещо очаках от години, мечтая го, затова тук мисля, че може би това е PowerPoint, обаче това беше направено преди една-две седмици. Винаги ми се струва, че използването на софтуер в презентации, използването на скованата визия, когато искаш да кажеш нещо, те ограничава страшно много. И другата новина е, че една група, която вероятно вие, вашите родители са чували и знаят АБА, след 35 години се събраха и издадаха нов албум. 35 години. Това наистина означава, че може, стига да не спираш. Защото винаги съм смятал, че животът е като карането на велосипед. Караш, много ти е готино и в един момент, в който спреш, падаш. Не знам дали сте го пробвали това нещо, но със сигурност, ако всички карате велосипеди по алеите на този прекрасен колеж, който учите, ако един ден карате и спрете рязко, на следващия TEDx всички ще бъдете с лепенки или с рани и ще трябва по друг начин да ви гледам. Това е живота. Има много определения. Аз колело карам, обаче много повече скачам с парашут. А има такава приказка. Това е голяма емоция, между другото, и голям адреналин. И е нещо, което е супер, супер полезно за дори и за това, за което ще говорим днес. Взимането на решение и начина, по който се взимат решения. Но има една поговорка, парашутът се отвори. Дали, ако спреш с колелото и паднеш по някакъв начин, както и да е. Обаче, ако не се отвори парашута, кой е казал тази поговорка, кой е измислил, нямам никаква идея, но това означава, че няма да стане твоето. Преведено на български език, ако не ти се отвори парашута. Тоест, когато скачаш, не дай си Боже да не ти се отвори. В този живот всеки е казал по нещо. Преди много години, преди 25 години близо, се разделих с една професия, прекрасна професия, особено в онези години, журналистиката, за да започна друга професия, след като прочетах един цитат. Има един човек, британски премиер при 40-те години, Уинстън Чърчил, много от вас са го чували, знаят, чели се вероятно за него, който според мен е казал всичко за всичко. Казал е няколко десетки хиляди цитата за няколко хиляди неща. От ръждаемостта, през левичарството, до любовта, политиката, бизнеса, печалбите и какво ли не. И един ден, докато си разгръщах някаква книга, все пак 95-та година, едва ли съм бил, имаше Google тогава, интересна истината, току-що, разгръщах някаква книга и прочетах какво е казал въпросният Чърчил. Че с журналистиката можеш да постигнеш много, обаче трябва да знаеш точно кога си тръгнеш от нея. На следващия ден вече си бях подал оставката като първи заместник главен редактор на вестник Стандарт. Между другото бях основател на Стандарт 2-3 години преди това. Прекрасен вестник, който и до днес, слава на Бога, го има и до днес има читатели. Разбира се, днес е съвсем друга журналистиката. Но когато започвах бизнеса си и когато си казвах, добре, Чърчил го е казал това, след, нали, напускаш журналистиката, знаеш точно кога, какво следва, какво правим след това. И пак почнах да чета. Между другото, когато започвах професията PR, нямаше тогава в България, нямаше въобще, никой не знаеше за какво става дума. И
тъй като вие сте едни прекрасни студенти, поне голяма част от вас на едно невероятно училище, което ходи често и са много съпричастни към него, тогава се появи една американска компания и ми каза, искаме PR стратегия. И аз останах, офиса ми беше една малка кухничка и едно коридорче. В коридорчето стоеше едно момиче за секретарка, аз това е кухничката, домивката и между печките и това беше моето бюро. И идва тази американска компания и казва, искаме PR стратегия. Не бях чувал такова нещо, не знаех въобще за какво става дума. И отида, защо вързвам с American College, отидах в Американския културен институт, който тогава се намираше на една пряха на Витушка, вероятно вече не е там. И попитах за нещо за PR. Те ми казаха, нямаме, но имаме тук за advertising. И ми дадах една огромна книга, която в момента стои в офиса. Казваше се Contemporary Advertising. Накрая на тази книга имаше две изречения всъщност за PR и оттам успях да се ориентирам. Обаче започнах да чета цитати, за да видя всъщност какво искам да постигна. И попаднах на цитат на Хенри Форд, знаете, изобретател на автомобила, който тогава се е наричал бензинова каляска, сега вече всички караме коли, въобще не ни хрумва, че може да го нарече на каляска, който е казал нещо, което и до днес го вярвам и до днес ме води. И това е, че той казва така, ако бях попитал хората какво искат, щяха да ми кажат по-бързи коне. В крайна сметка, не трябва никога да мислим върху това, което сега имаме, а да мислим това, което искаме да постигнем след време. И всички тези хора, Стив Джобс, Джеф Безос, Бил Гейтс, Марк Цукърбърг, Илон Мъск, всички тези хора, за които сте чели и сте видяли по света, вероятно има и много такива в България, за да постигнат нещо, освен че са взимали бързи решения, никога не са мислили за това, което в момента имаме като даденост, винаги са искали да го прескочат и да го наскочат. Разбира се, има много примери за това как бързо се взимат решения, особено под тези хора, които ги споменах, но и аз в бизнеса си всеки ден полагам всякакви усилия, веднага, може би около между 100 и 150 пъти на ден казвам да или не. И си носи отговорността за това. Обаче, го казвам. Има един случай, някой знае ли кой е Роналд Уейн? Вероятно не. Това е един от тримата създатели на Apple, който заедно с Стив Джобс и с Стив Возняк през 76-та година създава компанията Apple. И когато те събират трима и казват, че правим в гаража на Стив Джобс тези големите кутии, които тогава те са наричали компютри. Нали, компютри имало, разбира се, но те са искали да ги съвременят, да ги направят по-бързи, по-функционални. Тогава на горкия Роналд Уейн се падат 10%. И другите двама си поделят от 45%, Стив Джобс и Стив Возняк. И след 12 дни обаче Роналд Уейн казва, това няма да излезе нищо. В този гараж, тези ламарини, дето ги правят, дето ги носите, давам ви тези 10%, вземете си ги обратно. И след 12 дни той си продава 10% в Apple за $800. Много бързо решение, обаче много неразумно. Имате ли идея колко биха стрували тези 10% днешни дни? Just a glimpse, just an idea. Които 76-та година, горкия Уейн, между другото, всеки път, като прочета тази история, ми се подобрява настроението. За днеска тези 10% струват $70 милиарда. Срещу 800. Това е един от, тъй като темата, за която исках да говорим, беше начинът, по който се взимат решения. Това е един от, може би, най-фрапантните случаи в историята. И този човек попаднал дори в Уикипедия, главно и единствено и само с това кофти, взето решение не е навредно. Просто не е вярно. Преди 10-на година, може би, когато започна кризата 2008-2009, това беше първата истинска икономическа криза в България, посткомунистическа България. До тогава имахме кризи, които вие не ги помните, обаче нямаше това, нямаше това, докато 2008-2009 наистина се срина пазара в целия свят, не само в България. И трябваше да се взимат бързи решения в бизнеса, както от мен, така и от мои партньори. И аз през цялото време бях бесен от това, че никой не взима решения. Никой не беше, между другото, никой в България не беше преживявал кризи, никой не знаеше какви са правилата на играта. И когато аз работих за една американска компания, Тишман, която в София построи София Airport Center, Тишман е страхотна компания, една от трите най-големи строителни компании в Америка. И собственикът на Тишман, Алан Ливи,
в Беверли Хилс, неговата къща, ми казваше: "Don't worry, Max, don't worry, сега ще дойде кризата, след това ще трябва да..." Аз му казах: "Алан, ти говориш глупости. Каква криза? България върви нагоре. Ние точно сега в момента набираме сила, влизаме в Европейския съюз. Вече сме в Европейския съюз, обаче, както и да, ние всички сме self-made бизнесмени от моето поколение, не можехме да предположим." И тогава това най-много ме тормозеше, че изведнъж целият decision making процес спря в цялата държава, в целия бизнес. И стоях под душа, обикновено сутрин, между тези 20 и 30 минути взимам най-добрите решения за мен. Или си мисля за много неща, в крайна сметка, като изляза от душа, от банята, и вече съм взел много решения. И тогава излязах от душа и целият бях мокър, седнах за лаптоп си и си казах: "Трябва да има нещо много важно, което да напиша във Фейсбук. Трябва да има нещо супер важно, което да напиша." И написах правило номер едно, което всъщност е това, което винаги съм си мислил, това, което си мисля и вярвам и до днес, че най-лошото решение е по-добро от невзетото решение. Това е, което аз си мисля, че винаги ще цитирам, винаги ще ме води напред. Колкото и да, нали, нещастният човек, който се продал 10% от Apple, вероятно, разбира се, че е лошо решение, въпреки това живота за него продължава, даже в Wikipedia. Живее си още някъде, пасе си вероятно конете, язди ги. Решения трябва да се взимат веднага, незабавно. Разбира се, в нашия бизнес, Public Relations, това трябва да е подплатено от много знания, от много енциклопедичност, от много бърза реакция, от много кейс стади, с които проучваме, но в крайна сметка решения трябва да се взимат. Когато вашите колеги ме поканиха за TEDx, тогава аз формулирах темата си, направи го още днес. Но сега, ако трябва да формулирам темата, тя ще бъде преди още сега. Защото днес вече един ден е цяла вечност в сравнение с това, което всъщност ние можем да направим. Всичко се решава за секунди. Преди, в моя бизнес Public Relations, ние много често решаваме кризисни ситуации. Ами преди 10 години беше супер лесно. Защото излиза статия за, против, около, срещу наш клиент някъде по вестниците, аз ставам, прочитаме, след което се обаждам на този клиент, отивам, дискутираме, подмислям. Ми имахме едни 10-12 часа да вземем решение. Сега нямаме и 10 секунди. Защото в момента, в който едно нещо се появи, където и да е, никой няма да чака вестници, никой няма да чака списания или каквото и да е, седмичници, всекидневници. Всичко вече е онлайн и трябва да се реагира много бързо. Реакцията всъщност е взимане на решение. В компанията ми имам няколко много простички закона и няколко принципа, но основният ми закон е закона на така наречените 3S. И това на вас няма смисъл да ми го превеждам. Разбира се, това е speed, simplicity и self-confidence. Не напразно speed е на първо място. Speed за комуникация, спит за взимане на решения, спит за усъвършенстване, спит за development, спит за нови идеи. Разбира се, спит за комуникация е най-важно. Може би преди 15-16 години въведех принципа на 5 минути, който в много софийски офиси го наричат принципа на Макс. И това е, че всеки служител в компанията, в която работя, е задължен в рамките на 5 минути да отговори на имейл, след като го види. И това е от тогава, преди 15, 16, 17 години, е наше абсолютно верно, защото комуникацията всъщност има две много важни страни. Едната е бързината, и все повече и повече бързината, което означава също взимане на решения, а другата е езика, на който комуникираш. Пак английски език прониква много. Имам една случка преди много години в Япония, бях на работа в една компания Денцо, която е най-голямата рекламна агенция в света. И последния ден, а те са 7000 души само в Токио. И последния ден, човека, който беше с мен през цялото време, който е един от осмината заместник директори на един от 52-мата изпълнителни директори, дойде при мен и ми казва: "Behar-san, Behar-san, отиваме при нашия президент."
И аз казах, вау, той каза, аз съм го виждал преди 6 години за последния път. И се качихме на последния етаж при президента, един каметър нещо. Много възрастен, беше над 80 години. Излезе, нали, аз му се покланям там на визитната картичка, той си ме види, той гледа визитната картичка, каза, а, България, България, I know, България. И в един момент се приближава към мен, аз не знам какво да правя, защото стоим на вратата и ми казва шит. И аз леко стресна, казвам, нали, той държи моята визитна картичка. И си казвам, мистер президент, it's a great honor to be here, thank you very much. И той още така, с по-висок тон ми казва шит. И аз вече абсолютно спичлес. И този човек се доближи до мен и каза, our president is inviting you to sit. Всички говорихме един и същ език, нали? Цялата тази компания. Обаче този ефект, аз го наричам ефекта на шипа, нали? Извинение за френски. Но главно поради това, че понякога, в крайна сметка, всички говорим един език, обаче не може да се разбираме. И това се случва всеки ден, всеки час, всяка минута, всяка секунда, някъде по света, особено в България, защото сме хора различни. Хора различни и с хора с различни мисли. Всички си мислим, че знаем английски, а всъщност всеки си го говори по своя си начин. Така че speed е номер едно в този закон на 3DS. Другото е simplicity. И той също е свързано с комуникацията, дори ако щете и с взимането на решение също. Защото толкова ни е сложен живота, така сме зарити от информация и от какво ли не, и от случки, и от шервани, и от познания, че ако ние не си направим simple нашия живот, тогава ще ни е изключително трудно. Ако ние не си подредим приоритети, което, между другото, правя всяка сутрин, може да ви изглежда много архаично, аз съм човек, който не понасям сбирки на борт, не понасям да седя някъде и един да докладва за нещо друго, каквото и да е то. В нашата компания имаме борт, разбира се, ние се събираме един път на 3-4 месеца, чисто формално като борт. Иначе събираме всеки ден, всеки час. Седим по стаите, взимаме решение, но въпреки, че мразя тези формалности, понякога сутрин сядам и на един такъв постит на едно лище си записвам 5-6 неща, които са ми хиперважни днес и трябва да ги свърша. И третото, S, е може би първото S. И това е self-confidence. Не познавам нито един човек на тази планета, който да успява без да има самочувствие. Без да си казва, аз ще успея, аз ще комуникирам добре, аз имам познания, аз ще го направя. Така че тези три неща винаги са били така водещи в нашия бизнес и винаги ще бъдат. И те са свързани с взимането на решения, защото днеска, вече е вчера. Ако ти днеска не си с нагласата, че трябва да го решим, трябва да го направим, това означава, че винаги ще си останеш днеска, което утре вече ще бъде вчера и ти няма да можеш да се движиш напред. Ясни са много неща. 2018 година, април. Ясно е, че за 20 години можеш да градиш брандинг имидж, който да бъде сринен за 20 секунди. И ако ти не си готов за това нещо, и ако ти психически не го разбираш това, и ако ти не взимаш решение, което някой е срещу теб, или когато някой иска да засегне твой брандинг или брандинга на твои клиенти, тогава просто всичко отива на кино. Ясно е, че отговарям пак на вашия въпрос. Никой няма сме готови. Ако си мислим, чакай малко сега да си помисля, пък утре сте това вече видя, пък нали, да си прочета малко да... Ако знаем, че трябва да вземем решението, трябва да го вземем имидиетли. Ако искаме нещо да четем, то трябва да го правим по-бързо. Близките 10, 15, 20 минути. Нямаме време. Защото никога няма да сме готови. Колкото повече отлагаме, толкова по-се увеличава шанса да вземе грешното решение. Ясно ми е и на мен като човек в бизнеса, че конкурентите ни дишат във врата. Ако ние не направим нещо, което днес е ново, което е днес оригинално, ако не го измислим, моят конкурент утре ще го измислил вече, ако не го измислил днес. Имаме принцип в нашата компания, никога не гледаме конкурент. Never. Никога. И въобще не ме интересува. Аз не съм бил 25 години в бизнеса, не съм влизал физически в офис на друга пиар компания в България. И не знам какво се случва вътре.
Гледаме си нашия бизнес, искаме ние да сме добре, искаме нашите клиенти да са хепи и ние да се развиваме. Обаче не може да не знаем, че някъде, ако не в България, то в Швейцария, ако не в Швейцария, в Канада, ако не в Канада, в Австралия, нашите конкуренти вече са измислили нещо интересно. И ако ние сега не го измислим, тогава вече ще бъдем много назад. Ясно е също така, че каквото и да планираме, без действие и без решение, си остава просто само едно планиране и си остава само на хартия или в нашите компютри. Ясно е, че две неща не може да върнем на този свят. Не може да върнем няколко от смъртта, съжаление, и не може да върнем времето. Това са двете неща. Пари ще загубим, ще направим нещо, ще се справим. Обаче с тези две неща не може в никакъв случай да ги върнем. И вие знаете, че в България всъщност три неща не достигат на хората. И това е 1000 лева към заплатите, една стая в апартамента и един ден да свърши работата. Това са трите неща, които в България никога не ги достигат. И като сме в България, нещо тук, срещу което аз съм хипер против и винаги съм бил против в моя бизнес, това е правилото, което вече, защото цитирах много хора преди това, съм сигурен, че аз съм го измислил, и това се нарича закон на 90%. Много често и вие сте изпитвали това нещо, отиваш някъде и някой ти казва, тая работа е свършена, и ти казваш, абе не е свършена, виж тук, така, 90% е свършен, а 10% остава. Така, свършиха. Какво толкова не ви се формализираш? Една работа, която не е свършена 100%, никога не е свършена. Но да се върна на заплатите на апартаментите. По някакъв начин може да се справиш с заплатата. Някой ще увеличи заплатата, ще си купиш нов апартамент или ще го разшириш, нещо ще стане и тъщата ще замине някъде, вие ще разширите. Обаче този един ден, който всъщност ти достига да си свършиш работата, никой няма да се върне. Колкото и да искаме, както и да го искаме. Не знам дали сте чували за една страхотна рок група Arcade Fire, бях миналата седмица на техен концерт в Лондон, страшно любим. И знаех, че ще говоря пред вас и си мислех за тази тема. И в един момент си казах, о Боже, техният последен албум, с който откриха концерта, дори се казва Everything Now. Така че Everything Now, и това е абсолютно нещото, което винаги ще го знам и винаги ще ви го казвам, и винаги ще настоявам и в моя бизнес, и в живота ми, нещата да стават бързо. Светът е толкова динамичен, светът е толкова сложен, толкова комплициран, че ако ние не взема бързо решение, ще останем извън този свят. И запомнете от мен, че нищо не прави личността по-продуктивна, отколкото последната минута. Никой не го забравяйте това и ценете последната минута. Благодаря. Честно казано, колкото и да бляскаме, все ще е малко.